Господин Додич, честита победа, коментар ви за мача първо. Разбира се да морам да бъдам доволен. Виждате да терен ни е на ниво Б групе. Обаче, казвали сме преди мача, нема алиби. Да, същи терен като и за противника, така и за нас. Момчета са показали характер, jer в начало на мача домакин съм големо желание и от статично. Мислим да е ово първи гол, кои сме примили допускали от статично и то не беше демотивационно за нас, не обратно, беше мотивация още по-голема да обръщаме мач, да показваме да излезимо из кризе, кои сме били след две загубе в първенство. И честитки за бой, честитки за три гола по този терен. Беше и шанси. Противник не слаб, резултат може да е и голем, обаче на крају кога су они трсели да карвају гол второ половреме, ми сме имали още неколико шанси за голове. Заслужена победа и искам да сега кога нас има повече и повече опција имамо за тутулари и за пејку, да продолжаваме да растеме. Казахте вече, че имате повече опции. Ще ви бъдат ли достатъчни за преследване на целта? Сега очаквам да е достатъчно, jer са Диков и са Шоко сме доста добили в фази атака, jer последния два мача в първенство не сме карвали гол и заради това са и били загубе. Казвам, очаквам да буде още по-здрава конкуренция и да всички давају на 100% всеки мач. И още да и днеска тука су наши фенови били силни и кога сме всички заедно, онда и футболисти давају на 100% и честите и на играчи и на фенови.